да разгледате нашето училище. Аз съм България. Аз съм бъдеще. Тук учениците провеждат своите часове по история на цивилизация, като пишат на своите специализирани часове. Тук се провеждат часовете по български език и литература и има голям набор от книги и речници. Бала се пресмята като оценката от НВО-то по български език и литература се умножи по 3 пъти, оценката от НВО-то по математика, оценката по компютърно моделиране и ИТ и оценката по география и икономика. Аз съм Ана Мария. Аз съм Теса, завърших 12 клас с специалността информационно-икономическо осигуряване. Двете тук прекарахме 5 години в много добра среда и сме кариерно ориентирани. Ние сме ученици със специалност икономическо информационно осигуряване, с професия оператор на информационно осигуряване и постигаме втора степен на професионална квалификация. Професионално направление приложна информатика. 11-12 клас. Участваме в дейност по проект. Модернизиране на професионалното образование и обучение. Това е реална работна среда. Нашето училище предлага модерно оборудвани кабинети за специална подготовка, както и устройства за всяко дете, използвани и у дома. Има и онлайн контакт между учител и ученик в реално време. Организации, в които може да се упражнява професията на финансови и статистически институции, различни регистри и агенции на проучванията. Ние